Къв си ти, бе? Къв си ти, бе? В тема намира, бе. Дигам на те, дигам. Ко ми дигаш, бе, луд? Виж сега, дай да се разберем като мъже, брат. Мисъл, няма да се повтори нещо. Няма да се повтори, братле, съжалявам. Банна за винаги е буку. Съжалявам, братле. Ах ти тролера, брат. Изплаших се. Сериозен си, ама. Няма да се повтори, брат. Надявам. А да попитам, някой лев ще мое ли? Ай, пари ми искаш? Ми да. Ти нормален ли си, бе, брат? Какви работи говориш ти? Мисъл, брат, някой лев дали? Мисъл... 30 хиляди мога ти дам. Ми дай, брат. Дай, дам ти ги, искам да си на радио с 20 хиляди мили от тука. Добре, брат. Ай. Давай, махай. Педераса. Елай, не се срамувай, елай. Бързо елай, докато тръгна. Иде в колата, бързо, иде в колата. Няма да казвам какво ще ви правят. Извинявам се за недостата, ама няма да се повтори. Неудобството, беше това неудобство, ви има тролите през Крадете цялата смяна. патрулката. Аз ви видях, че нали се опитвате леко да потролвате, ама викам, ай, шегуват се нещо с мене. Ама това приляча още. Няма да се повтори нещо. Обещаваш ли ми? Да. Даваш си мъжката дума, значи. Да. Хубаво е този път. Айде. Ти интересира този Сигурен? Да. За котка. Брат, аре бе, къде ма караш бе, просто? Да, брат. Разхождам се, брат. Добре, кара някъде към града да видим. Да видим още ли? Ти по време си продава. Ми наскоро влезнах, брат. Абе, ти що? Ти наебаваш, бе. Ей. Един по един. Не. Плана не беше такъв, момчета. Бой! Без да влезеш в колата, без да влезеш в колата. Ай, какво ще ми направите? Абе, да ако влезеш в колата, яба. Ако боснеш, ще съдя. Ай, от мен да мине. Как тебе да мине? Аре, от мен да мине. Ще затворя очите, Да, няма. първата спирка слеза. Трова. Някакви пари, нещо няма да платите. Кога бъди стъпта да ни убиеш, бе? Наркоман. Не е вярно, няма такова нещо. Няма, не е вярно. Там имат истинска такса. Някъде при него да го питаме колко е тази люката. Няма проблеми. Абе, наобратно е. Ще моля да ви помоля само да ми следите от автомобила, че не е приятно Вашия така. автомобил? Да, моя. Я да го заключите да видя дали е ваше. Ми, как да го заключа, като ключовете са ми в жабката, пък вие сте в автомобила ми. Не мога да си взема ключовете. Да, в жабката ги оставя. Ако искате, мога да ги взема и да ви ги покажа, ама трябва да следите автомобила да си ги взема. Защо? Така ли са възпитавали да крадете автомобили? И то точно пред репилто.
Поне да са възпитали да не крада, за това не крадят. Не си личи много, че са във възпитали, честно да ви кажа, господине. Възможно е. Извинявай, братле, служител ли си на реда? В смисъл? Мишел те то господин ми открадна G-класта и да се оплача, нали? Как ти е откраднал? Открадна ми колата, в смисъл... Полицая там, бе. Автомобила е мой. Зад мен има Не, полицай отзад има за... полицай, бе, извикай го. Ама само ако може да намалим децибелите, защото се притеснявам вече. Извинявай. Да не повишаваме там, защото аз не повишавам. Извинявам се, извинявам. Добре, добре. Няма да се повтори. Да се надявам. Извинявай. Извинявай, брат, ти ли си Христо Ботев? Не, аз съм създателя. На азбуката. Кой? На азбуката. Не, не. Не, на тебе, на тебе. Не бъркам се, брат, значи. Защото много ми замяза на Христо Ботев и затова. Да, айде. Аре, брат.